Ице, Милко каза вика, че киноиндустрията е загубила един велик актьор в него лице. Да, ама па музикалната такава спечели един. Как бе в забранена любов, поне моя ще те взема. Кефилите в забранена любов диалозите. Може ли сега? Ще излизаме ли? Не, мисля първо да вечерям. Защо се държиш така? Ти започна първа. Не мислиш ли, че този разговор започва да изнервя и двама ни? Щом така ще си говорим, аз излизам. Ще вечеряме. Не, първо мисля... Мамичката. Страшен сега. Акцент праскаш жесток. Не, мисля първо да говорим. Я кажи, я ти. Ще вечеряме ли? Не. Мисля първо да говорим. Аз мисля, че разговорът започва да се изнервя. Не, какво беше? Тогава излизам. Тогава излизам. По дяволите. По дяволите.